Аз съм Веселина Божилова, до мен е Елка Паникян. Двете заедно започнахме преди 11 години, Сдружение Майки срещу дрогата. 11 години и колко месеца вече повече, 11 години и половина. По-късно продължаваме да сме тук в къщата на Сдружението на улица Арда 9А в Пловдив, в очакване да видим кой ще дойде днес. Вие всъщност ми подсказахте пътя. Вие някак си дадохте у нас една нагласа, че това е начина, по който един зависим може да върне живота си, защото част от живота той го е живял като зависим, другата част трябва да е наистина като човек, който заслужава да живее. Много сме ви благодарни и мисля, че аз още от първото обаждане, което направих в момент, в който бях в много тежка криза с госпожа Весела Божилова, тя ми подейства много добре. Въпреки че ми каза, заповядайте в четвъртък, но то не начин. Аз съм. Няма проблем. Аз не съм анонимна. Топлото отношение, че аз в 10:30 звъня през нощта и начина, по който тя отговаря, някакси ми вдъхна кураж и надежда. И аз го споделих с съпруга си и казах, впечатлена съм от госпожа Божилова и мисля, че ще трябва да отидем там. И вие сте единствените, които познаваме. И може би, така да кажа, че е било грешка, че толкова години не сме се свързали, не сме комуникирали, защото може би и на нас по-леко ще да протече живота и начина за справяне. Мисля, че вашето сдружение върши голяма работа. Тя може да е тиха, скромна, но е голяма от ефекта, който има. И той баща му вика, добре, бе, стига се притеснява, той е в България, аз половина от Европа обиколих да го прибера. Тук сеш и да тръгне, защото вчера ми сега, ако тръгне, ми сега къде ще отиде, не знам какво. Моят съвет е, значи, това е твоето дете. Колкото и лоши неща да се случват, и колкото и лоши неща да прави, приеми го такъв, какъвто е. Не се дръзни от фактите и спри да се притесняваш. Честно ти казвам, наложи си го. Защото по този начин, първо, че на себе си не си полезна, но и на него не си полезна. Той не те харесва плачеща, такава, да нямаш, как да кажа, волята и силата да промениш нещата около себе си. Когато идва нов родител, изключително стресиран, обикновено плачат. Майките, бащите са много разстроени. След толкова години работа в тази сфера, аз искрено се очудвам защо се плашат, като не знаят и 1/10 от това, което ги очаква, за съжаление. И пак, за съжаление, думите, с които ги посрещахме в началото, продължават да бъдат валидни и до днес. Те са много кратки, нищо не е направено да ви улесни, напротив. Какво става с един родител, чието дете попада в плен на наркотиците, той самия попада в плен на съзависимост, попада в плен на рекет от различни институции и хора. И за съжаление, наистина трябват много сили упорито, за да издържиш тази борба, обаче пък се струва, нали? Абсолютно се струва, защото младите хора, които в момента са добре и които сега идват с семействата си или пък даже да са без семейства, са реализирали вече в живота, нормално живеят, нямат по-хубаво нещо от това. Ама става ли? Тази ангажираност също има голямо значение за... Искам ли да ми дадете такъв кураж, който не ме да получа от никой. От време на време, като минавам, ще се обръщам. 10 години. Психическите заболявания. Тези неща трябва да се ги оправите. На никого не е било лесно. Никой не е искал.
Просто помислете кротко как ви трябва да я манипулирате по някакъв начин, за да стигнете до разговор. Но помислете как да го направите. Не познавам нито вас, нито детето ви, нито отношенията ви. Всеки го решава по различен път. Но в крайна сметка, когато се постигне такъв контакт, тогава става. Иначе съпротива винаги има. Никой не е тръгнал така, защото изведнъж е решил да се откаже. Не е трудно, не е лесно и за тях, а за нас е още по-трудно. Но опитвайте. И не се отказвайте. Тя е на 18 години, хората по 10-15 години опитват и не се отказват. Така че, колкото и да е трудно, има решение. Ти какво си спомниш най-ярко от самото начало? Първо, много бях приятно изненадана, че в момента, в който ние се обявихме като сдружение, като майки, които желаят да се борят срещу травата, откликнаха страшно много хора. Много семейства, много. Първите ни сбирки направо се превърнаха в... Митинги. Да, почти. Да, от семейства, млади хора, Като които че ли търсиха хората помощ. тогава бяха по-ангажирани. По-ангажирани, защото не знаеха много за дрогата и защото всъщност нямаше къде да намерят информация и реално първото, което се появи, ги привлече да потърсят помощ и правилния съвет. Това беше и периода, в който ние канихме много добри специалисти от България, от чужбина, правихме семинари, учихме се. И тук е момента да благодарим на всички специалисти, които ни помогнаха през годините, които бяха до нас, които ни повярваха, които по-своему и оползотвориха нашия полезен опит, защото ние може би сме едни от малкото, които работят на терен в най-прекия смисъл на думата. Тук е момента да споменем доктор Иван Добринов, завеждащ на отделението за зависимости в психиатричната болница в Раднево. Да го чуем. Съвсем случайно през декември 2004 година бях попаднал на сайта на Сдружение Майки срещу дрогата. По това време точно бях започнал работа в наркологичното отделение на психиатрична болница Раднево и все още се опитвах да се ориентирам, да създам някаква мрежа, по някакъв начин да стиковам разпадналата се система в болницата по отношение на зависимите. В нашата болница преди 20-30 години е имало един доста добре завършен модел по чешки образец за детокс, рехабилитация, работа с близките, добре структуриран модел по типа вътреболнични терапевтични общности. За съжаление това нещо през годините се е разпаднало и когато попаднах в отделението имаше само някои остатъци от тази система. Проблема с близките на пациентите и тогава пък и сега е доста сериозен, тъй като на практика няма никой, който да оказва помощ и подкрепа на тези хора. Те са извън всякакъв обхват и докато за пациентите, особено тези с опасно поведение, все пак има някакви интервенции, то за близките на практика няма структури, които да оказват каквато и да била помощ извън болничните заведения. И за мен това беше огромна изненада, като прочетох за вашата организация, за дейностите, които поемате. Направихме контакт по интернет и след известно време дойдох на сбирка на Сдружението в Пловдив. От тогава работим системно с Сдружението и през годините мисля, че така оформихме едни доста пълноценни отношения и на практика сме оказали помощ на доста семейства, точно благодарение на съвместната дейност с Сдружение Майки срещу дрогата. Има цели седмици, в които единствената ми работа е да давам вашия телефон, особено напоследък, както се промениха нещата. Много пъти сте ни помагали. Как ние пък помагаме на нашите хора, от страна от лекарска гледна точка? По отношение на близките, интервенциите са нещо много важно. Близките могат както да помагат в терапията на един пациент, така и много да пречат, и то неволно. Точно за това образованието на близките, системният подход към семействата е изключително важен. Ако близките бъдат достатъчно образовани, адекватни, те по никакъв начин не позволяват зависимия да продължи употребата, като пряко или косвено финансират
закупуването на вещества. Най-често близките нямат необходимите компетентности поради срам, поради стигмата от страна на обществото. Години наред те крият проблема от околните, което пък много го задълбочава. Говорим за хронично рецидивиращо и прогресивно състояние. И ако не се вземат мерки на време, идва момент, когато усложненията на зависимостта стават необратими. При нас в болниците има много пациенти, които са на практика инвалидизирани от различни заболявания, съпътстващи болестта им. Хора с необратими увреди на практика подлежат само на обгрижване. Точно това е идеята, близките да бъдат информирани, образовани и изпечелени за съдействие на по-ранен етап, преди още да се е стигнало до тези необратими последствия, така че те да създадат условията, зависимия да започне да търси лечение. До нас през годините бяха и психолозите, ние така им викаме, те са психоложки всъщност. Да започнем с Таня Кючукова, Николета и Златина Стаматова, другата Николета Янева, Емилия Крушков, да не изтървем някой. Но това са момичета, които млади жени специализираха и бяха до нас и е много хубаво, когато се обади някоя майка да пита имаме ли психолог, ние да кажем да имаме. Казвам се Златина Стаматова и съм психолог от 2007 година. Работя като доброволец към Сдружение Майки срещу дрогата. Този опит, който придобих тук, е неоценим и не знам дали някъде другаде може да се получи. Работата е на терен, интензивна, изисква се много бърза реакция. Научих много както за самите зависими, така и за техните родители. На мен лично ми е много по-интересно работата с зависимостта. Говори под микрофона. А ти тихичко. Да кажем, че Филип се роди по време на... след като се познава. Да, той е част от историята и от сдружението, защото още когато бях бременна, влизахме заедно в затвора и така, той е помощник. Да се връщам пак на това, което на мен ми беше и продължава да ми е най-интересно, това е съзависимостта, която развиват родителите и близките на зависимите. И тази тема често е пренебрегвана. Така че моите усилия са насочени на там, помагане на близките. Имаше един период, който толкова много писма идваха в сайта, че половин ти ги пренасочвах. Спомняш ли си какво най-често питаха хората? Най-често питаха към кой да се обърнат. Все още нямаше... Сдружението нямаше тази известност и не знаеха към кой да се обърнат. Питаха какво да правят. Обикновено ставаше въпрос за по-мънички, по-малки на възраст зависими. Или пък, когато правиха, когато се връщаха след ремисия, притеснени родители. Ние в интерес на истината има с две дами, които до ден днешен поддържаме връзка. И едно момиче, което също зависима с приятеля и са в Испания и са чисти и имат две деца. Фондация Бетел България е регистрирана през 2004 година като неправителствена организация в обществена полза. Тя е част от испанската организация Бетел Интернационал, която има клонове в 28 държави по света.
БТО България съществува от 11 години. Грижи се за хора с зависимости, всякакъв вид зависимости. С Сдружение Майки срещу дрогата работим от 2005 година, почти от самото създаване на Фондация БТО България, като нашата работа се задълбочава с годините, тъй като сме част от една верига, която целта е да се помогне на най-нуждаещите се. Това са зависимите към различни опойващи вещества, младежи и родителите. С семействата, с родителите, с близките, като основната част, най-тежката работа фактически извършва Сдружението Майки срещу дрогата, като да мотивират един човек да разбере, че има проблеми, че трябва да търси помощ. Това е за мен най-трудната част. След това оттам нататък вече този човек разбере, че има проблем, мотивиран ли е добре, той вече търси начини за оправяне и за спасяване. И тогава вече ние отваряме врати и го приемаме в нашата програма, която е дългосрочна рехабилитационна програма, за да може той да се възстанови, да придобие онези норми на човешки ценности и характер да се изгради, които ще му бъдат нужни за следващия по-нататък самостоятелен живот. Но и силата се възпитава, както ни установихме, и всъщност нашата голяма заслуга, може би, е, че показваме на толкова много хора, че човек има сили да издържи на това изпитание, има сили да се пребори, има сили да си извоюва и по-добрия живот.